италианският моден дизайнер Рикардо Тиши, който е начело на модна къща Бърбари, потърси викторианските корени на бранда за най-новата линия на луксозната британска марка, представена в рамките на седмицата на модата в Лондон. Той деликатно преплита нежна дантела с агресивния уличен стил. Линията носи името Еволюция, а за създаването й Тиши е разровил архивите на бранда, стигайки до самото начало – основаването на модната къща от Томас Бърбари през 1856 година. Именно това е вдъхновението на креативния директор – как марката еволюира през годините. От изрязаните талии, асиметричните ръкави, декорирани с ресни, до острите шипове по карираните палта. Впечатление в новата му колекция правят и веригите като детайл по облеклата, както и нестандартните за бранда принтове по полите с дървета и животни. Ризите са сътворени от лека куприна, падаща свободно, а костюмите са в съчетание с поли с асиметрична дължина, къси отпред и дълги отзад. Панталоните са с висока талия, извайваща тялото. Като декорации в колекцията се забелязват 3D дантела, кристална мрежа и щраусови пера. Обувките в линията също еволюират – от ботуши с пастелни цветове до сандали с каишки. За по-младата аудитория в колекцията са включени дрехи с огромни луга, луксозни анцузи, тениски, спортни якета, маратонки и бейсболни шапки с диамантени вуали. В ревюто участваха топ-моделите Кендъл Дженър, Ирина Шейк и сестрите Джиджи и Бела Хадид. What are you thinking about? I do what I do because of my dad. Сюжетът в новия филм с участието на Брад Пит към звездите разказва историята на Рой Макбрайт, космически инженер, страдащ от лека форма на аутизъм. Баща му е изчезнал безследно преди 20 години по време на космическа експедиция към Нептун. Мисията е разследвала сигнал от извънземна цивилизация. Години след това Рой се отправя на рисковано пътешествие в търсене на баща си из цялата безмилостна слънчева система. Брат Пит бе силно изненадан от невероятното оборудване на Международната космическа станция. Американският актьор се свърза с астронавта Ник Хейк от контролния център на НАСА в Хюстън за 20-минутен разговор, излъчен от НАСА ТВ. Ник, имам нужда от твоя опит. Кой беше по-правдоподобен? Джордж Клуни с ролята му в Гравитация от 2013 година или аз? Вие? Абсолютно. Нямам търпение да се похваля на децата си. Астронавтът си поговори още с Пит за връзката с семейството си, за това, че близостта до Земята позволява на екипажа да поддържа постоянен контакт с роднините, да говори за това, което се случва с него и да поддържа постоянна връзка с семейството си. Филмът към звездите с участието на Брад Пит излиза по родните киноекрани на 20 септември.